за връщането. Обич, топлина, гордост. Годината е 1861. Първо класно училище в град Силистра. Началото поставено от учителя Милан Кънчев. Основно училище Отец Паисий, наследник на първото класно училище. Пътят дълъг и труден. Път на утвърждаване на училището като център на духовността. Държавно мъжко трикласно училище. Начално училище. Мъжка прогимназия. Съществуването му през 1914-1940 година продължава като частно българско начално училище. Учителят Златий Ников си спомня с каква радост нашите ученици тогава прекрачваха прага на новото училище, радваха се на хубавите и светли класни стаи. Новото училище стана огнище на просветата на децата. И така, вече 150 години знания, мъдрост, светлина. Символите. Първият печат е с надпис Родно българско училище Силистра 1863 с изобразен петел, символ на духовното пробуждане. Печата днес. Знамето повело възпитаниците на училището на тържествена манифестация през 1958. Химнът и съкровено изреченото в него на Паисий словата ние носим в сърцата. И столетно, и младо, и вечно наше свидно училище ти си. И възстановената традиция учениците от основно училище Отец Паисий да се отличават със своята принадлежност към училищната общност и с униформата. Инициатива, подкрепена и от родителите през учебната 2005-2006 година. 150 години. Възрожденски дух и родолюбие, традиции, висок професионализъм, себеотдаване, нови педагогически техники и стотици учители свързали името си с училището и с любовта към децата. Всичко в името на една цел, благородна и възвисяваща, мислещи, знаещи, можещи личности, духовно богати.